Владко Паскалев и сега ще ви покажа една доста яка къща, т.е. моята. Започваме сега. Тук така, когато започнах новия свят, намерих едно островче и реших да се направя една ферма. И оградих цялото островче, че не е голямо, оградих го с оградки и посадих доста дървета, както виждате. Тук съм заградил фермата, житото, тръстиката и тук така сега тикви намерих. Сега размножавам овце, крави, кокошки. Сега така е къщичката. Простотиите тук така топя и произвеждам стъкло. И първоначално щях тук така да се живея. Тук е мината, прекрасна работа. Но се седих после в тази вода да се направи една подвозна къща. Ето тук така е моста. И от тук така надолу се слиза в къщата. Беше трудно докато направя толкова много стъкло. Тук така, за да премахнеш водата, трябва да първо да такова цялата къща да я напълни с дърво или с някакви други предмети, след това да го премахнеш. И така водата се маха. До тук така съм стигнал горе-долу. Значи тук е коридорчето. Тук така ще сложа няколко легла. Смятам да направя горе-долу още една голяма стая. Сега ще ви я покажа. Там е края на коридора и къде съм започнал новата толкова голяма стаичка. Ще направя доста голяма. Тръстиката е готова, но за да направя тази голямата стаичка, трябва да спя доста стъкло, което е трудна работа. Доста яко ще се получи. Само да спрем малко дъх. Ето. Започвам и вече правя основите на къщата. Ето. Горе-долу толкова широка. Бързо докато не съм умрял. Доста ще трябва, защото смятам и нататък да я отдалечавам колкото мога. Всъщност сме и толкова да не пречи пясъка. Доста големичка стая ще стане. Но за да стане тази стая трябва доста пясък. Сега трябва да берем фермата. Събирам тръсника, макар че не знам за какво ще им послужи, но все пак. Тиквите още не растат. И житото. Смятам, когато направя къща да се преселя там, тази къща малката, да я оставя като мина. Тук така ще увеличат драстично животните. Тук така излизам от островчето. Ето. И тук тъй също засадих жито. Житото никога не е излишно. И тук така са мощчетата и хем мощчета, хем ферми. Тук ще ви покажа и една новост в най-новата версия на Minecraft 1.6.2. И те са конете. Още не съм открил как мога да ги размножавам. Тук така се опитах да затворя. Тук е един кон и там е един кон. И не знам за какво всъщност служат конете. Защото ето, сега като го убия. Започнах да го яжда. Не знам как да сляза.
caps lock. Хоп. Айде, защо не става? Не мога да го яждам майната му. Сега трябва да се направя на лопата, защото няма как да събирам пясък. Доста голям дърво е станало, а нямам намерение да ги отсичам. Пък и доста животни вече имам, но аз искам доста животни, така че той не ми трябва тука. Сега само ми трябва пръчки. Така, това е готово. Ето, имаме още стъкло, но ни трябва пясък. Не знам как да привличам конете. Може би с картофи ще стане. Ще видя, ако намеря картофи. Защото за сега само съм намерил тикви, тръстика и жито. Те се намерят доста лесно, така че не кой знае какво. Сега... Така, спираме водата. Сега започваме втория ред надолу. Да събираме пясък. Сега... Предполагам, че толкова пясък вече ще ми стигне, защото доста време вече събирам пясък. И доста пясък съм събрал. Това жито, ако стигне, ще ги размножа животните драстично. Така, овци. Значи, това каменното блокче, за да не се чудите за какво е, просто служи за покрив на мината. Сега ще ви покажа къде е това. Ето. Иначе ще се отвори отгоре място. Да сложа да се пикат пясъка и ще ви покажа мината. Значи от тук така надолу продължавам мината, още не съм копал. А тук така има един хубав равин. Тук тъй съм се направил стълбички надолу, но нямам намерение да слизам, защото има изчадия. Свършват ми въглищата, което ме притеснява. Така че аз освен за факли, за нищо друго не ги ползваме, да дори стъклото топя с дърво, да не се хабе въглищата. Сега да започвам да правя, смисъл къде отивам, да започна да правя стаята, защото вече не издържам. Доста голяма къща. Като се има предвид, че е подводна. Доста... Знам, за мен малко е голяма нагоре. Но нищо няма лошо. В големите къщи, високите по-точно. Сега едната стена е готова, но трябва и покривка. Какви са тия суполи, дет не ги пускат тук, бе? Гадост. Айде.
Така, марш тук е. Марш бе. Сега, там житото тук така е пораснало. Но тиквите нещо не растат. Така. Ще сложа по някой факла. И дай Боже всичко да расте вече. Сега, доста яко изглежда моста. Тук нищо не е озряло. Сега ще търсим яйца. Да умножим кокошките. Тъй. 2, 3. Браво. От 4 яйца, 3 пиленца. Това е голям напредък. Само че... няма. Щях да ги размножавам, ама ще го използвам за фермата. Още 3 ще ми трябват. Си ги направя оттам, от моста. Едното, 2 вече са готови. Така. Доста добра ферма и добър свят се очертава. Той откача. Така. Още едно трябва. Така. Я да видим как сме с стъклото. И сяденето сме зле. Има малко паржоли. Ще ме заситят. Така. Това ще го дигна. Да е малко по-ниска стаичката. Доста висока изглежда иначе така. Ето, нормална височина. Така. Да видим как ще правя остъклението в тази стъклена къща, защото, както знаете, факлите не могат да се сложат върху стъклото. Там има готово жито. Трябва да пусне поне 2 семенца, за да мога тук да го засея и там останалото място. Там се и не види. О, имаме 8 жито. Сега ще ги размножим. Така. Сега 2 овце. Я да видим какво... гадост. Черно. Една такова. Така. Имам жито за още едно оплождане. Готово. Това си женската явно.
Отзивите още не са пораснали, бе. Да видим поне с таковото как сме. Добре. Така. Доста стъкло ми трябва още. И смятам да приключвам този епизод. Този е първи епизод. Не знам как ще кръща клипа, но надявам се този свят и всичко в него да ви е харесало и чакам отзивите за този свят като коментари на новия ми клип. Довиждане от мен.